Шпионски сайт с камери и свободен достъп разкри сутрешния блок на TV7. Сайтът предлага няколко камери, които всеки човек може да управлява и да види какво се случва в дома на хората. Това, което виждате в момента, не е запис от камера на КАТ, а видеонаблюдение в реално време. Осъществява се през абсолютно свободен за достъп сайт в мрежата. Той предоставя няколко уеб-камери, които могат да се управляват от компютъра на всеки потребител вкъщи и да се насочват и приближават обекти. От коли и хора до домовете ни. Мислех, че много малко неща могат да ме изненадат, обаче много съм впечатлена. Нали? Много съм впечатлена. Попитахте ме дали има нарушение на законодателството на защита на личните данни. Да, драстично. Основните принципи на защита на личните данни и на личното пространство са, че гражданите трябва да знаят кой и защо събира данни за тях. В сайта обаче такава информация липсва. Няма търговско наименование на фирмата, а в секторът за нас пише, че тя е създадена от бивши служители на специализирания отряд за борба с тероризма и бивши служители на МВР. Хората, които минават и които имат злощастието да живеят срещу тези камери, нямат хабер, че някой снима техните домове. Нарушенията са страшно много. Случаят е изключително сериозен, затова TV7 ще сезира Комисията за защита на личните данни.